И сега продължаваме от студиото на предаването Делници. Благодаря ви, че сте заедно с нас, уважаеми зрители. Днес наш гост по телефона в тази обстановка ще бъде доцент доктор Иван Иванов, ръководител на Националната референтна лаборатория контрол и монитиране на антибиотичната резистентност. Доктор Иванов, добър ден! Добър ден! Здравейте! Радвам се да ви чуя. Благодаря ви от името на нашите зрители, че приемате покана да участвате в днешното издание. Ще говорим за създаваната вече дълги години резистентност към антибиотиците. На какво се дължи това? Ами по принцип, може би знаете, че антибиотичната резистентност е един естествен процес. Резистентност е имало много преди реално изобретяването на първия антибиотик пенициллина. Да. По принцип тя възниква по естествен процес, но прекомерната употреба и нерационалната употреба най-вече на антибиотици пък правят този процес масов и вече сме наблюдаваме нива, които са наистина застрашаващи за много от дейностите, които в момента зависят от антибиотици. Доктор Иванов, обаче антибиотиците са спасили милиони хора. Какво ще правим в тази ситуация? Така е, наистина, знаете, почти всяка хирургична интервенция зависи от антибиотиците. Направо, нали, трудно може да се представим света без тях в момента. Наистина, много публикации в последните години така излагат тревожни тенденции и вече наблюдаваме първите парезистентни щамове, които не се поддават на лечение от нито един антибиотик. Трябва просто да се следват мерките, които са предписани от Световната здравна организация и редица други организации, така че антибиотиците да се прилагат разумно в необходимата доза, в необходимия курс на лечение, така че да не създават резистентност. Аз искам да ви попитам нещо. Има ли в България антибиотици, които не са податливи на третирането бактерии, по-скоро с нито един от антибиотиците, които се продават в България? Да, наистина има такива бактерии. В нашата лаборатория само тази година има най-малко 15-20 такива щама, постъпили от различни болници в страната. Това е наистина много безпокояващ факт и в тези случаи пациентите трябва да се третират с антибиотични комбинации с високи дози, които крият допълнителен риск от токсична реакция и в тези случаи, нали, трябва много внимателно да се наблюдава терапията, бъбречната функция и така нататък. Да. А според вас не е ли необходимо да се изработи наредба ли ще бъде, какво ще бъде, закон ли ще бъде, за да се ограничи употребата на антибиотици, защото даже и в аптеките вече на някои места съвсем свободно човек може да си купи и без да знае за какво го купува, да навреди на здравето си. Да. Ами такъв проект отдавна готвим, така наречен национален план за разумна, за ограничаване на антибиотичната резистентност. Вече 5 години го готвим този план, който се очаква началото на другата година вече да влезе като официален документ в Министерски съвет, който в следващите 5 години цели този план да ограничи така най-често да ограничи процента на най-резистентните бактерии, с които България има голям проблем. Разбира се, в този план участват и колегите ветеринари, тъй като там проблемът също не е малък. И там всъщност по принцип в света по-голямата част от антибиотиците използват в селското стопанство и в животновъдството. Аз искам да ви попитам нещо съвсем практично. Маските могат ли да спрат бактериите? Ами маските могат да спрат бактериите до толкова, доколкото инфекциозната доза от едни бактерии е много по-висока от тази, колкото при вирусите. А освен това, те са доста по-големи от вирусите като големина и счита се, че маските са така по-надежна бариера за бактериите, отколкото за вирусите.
А защо напоследък в нашите болници не се правят, не знам дали ще се изразя правилно, тези биограми, с които се установяваше какъв тип антибиотик трябва да бъде предписан? Антибиограми се извършват и в болниците, и в амбулаторната практика. Това не е съвсем така. Въпросът е, че в някои случаи пациентът е в толкова тежко състояние, че не може да се изчака резултата от антибиограмата и тогава се стартира така наречената емпирична антибиотична терапия, с която в зависимост от състоянието и вероятната причина за инфекцията се започва терапия с най-така вероятния антибиотик, който би подействал. Но след резултата от антибиограмата е необходимо този антибиотик, тази терапия вече да се коригира с по-тясно спектър антибиотик, който да действа точно на бактерията, която е отговорна за съответната инфекция. В амбулаторната практика там проблема е по-голям, тъй като тази практика вече по принцип не е чак толкова застъпена, но в много случаи общо практикуващите лекари предписват антибиотик с цел да се застраховат, а и много често пациента изисква предписването на антибиотик. Тогава вече проблема е такъв, че въобще не се извършва антибиограма и всъщност няма как антибиотика да се коригира антибиотична терапия и всъщност това води до антибиотична резистентност. Извинявайте, доктор Иванов, но пациента може да изисква, но личния лекар или лекуващия лекар е този, който ще прецени. Разбира се, така трябва да бъде. Да. Защото вкъщи, например, много хора се храняват антибиотици от години. И като нещо е така много се чувстват неразположени и почват да пият, без да знаят какво пият. Абсолютно вярно е, тези антибиотици вече не са със същата активност и съответно дозата трябва да е различна. А когато бактерии се лекуват с неподходящата доза антибиотик, те стават резистентни, тъй като те винаги остават мутантни бактерии, които са резистентни на тази доза антибиотик и след това дават тя началото на ново поколение, което се е. Така, вие сте специалист в тази област и аз много уважавам вашето мнение. Кажете, какво се случва, когато, примерно, човек се разболее и му предпишат антибиотик съвсем по нормален път, изпие едно-две хапчета и почувства се добре и спира. Това не е ли много опасно? Точно това е процесът, за който споменах преди малко. Когато инфекциите не се третират с необходимата доза и с необходимият по дължина курс на лечение, тогава е възможно да останат мутантни резистентни бактерии, които вече дават началото на нови клонове от бактерии и този антибиотик вече в присъщия човек няма да действа. Тогава е необходимо да се предпише втори антибиотик и става вече един порочен кръг, който води до тази ситуация, която стане. А срещу инфекциите, освен личната хигиена, за която ние говорим, трябва ли да прибавим и още нещо? Ами, личната хигиена е доста добър показател и СЗО от Световната здравна организация в ситуацията на пандемията от COVID-19 препоръчва, нали, както за предпазване от COVID, така и за предпазване на всякакви други инфекции, било те бактериални. Може да се, по принцип, зимния сезон необходимо да се поддържат едни добри нива на витамин D, тъй като е доказано, че той намалява общата честота на инфекциите като тяло. Също така не трябва да забравяме добрите стари български приеми. Това са българското кисело мляко, сиренето, които увеличават така разнообразието на човешкия микробиом, което е естествената защита срещу инфекции. И общо за това е. А има ли простички неща, които ако всеки спазва, може би... А има ли опасност някой ден 100% от щамовете да станат резистентни? Ами това са едни статистики, които така са доста черни и в последно време в литературата имат така големи проценти бактерии, които иначе бяха чувствителни през последните години, сега са доста резистентни.
Никой не може да каже, но в световен мащаб се привеждат много така сериозни мерки. Например, в някои държави вече е абсолютно забранено употребата на антибиотици в селското стопанство. Една такава държава е Дания. И въпреки това се оказва, че всъщност там инфекциите при животните не са се увеличили. Означава, много... че този начин работи и по-скоро чрез такива мерки можем да ограничим разпространението на антибиотичната резистентност. И сега интересно е, че към определени групи антибиотици резистентност се развива много бързо, но и много бързо спада след стопиране на тези групи антибиотици, спирането им от употреба. Вие споменахте, извинявайте, да, доктор Иванов, нещо много интересно. Преди години непрекъснато коментирахме, имаше много публикации за това, че антибиотици се дават на животни и после те влизат и в нашия организъм. Тази практика преустановена ли е вече? Да, тази практика е преустановена. Наистина в някои така ферми, в някои животновъдни практики все още се използват антибиотици като растежни фактори. Слава Богу, в Европа това е вече абсолютно забранено чрез няколко европейски директиви и наредби. Дори когато е необходимо, в момента антибиотици всъщност в селското стопанство се използват само за терапия. И когато това е необходимо, преди употребата на месото или на съответното животно за храна, е необходимо минимум 2 седмици до 1 месец да се спре употребата на антибиотици, тъй като не само, че те развалят и вкусовите качества на храната, да. Това вече може да селектира резистентни бактерии в човека, който ги приема. Напоследък, позволете ми, ако сгреша, коригирайте ми, азитромицин, нали така се казваш, да. Този антибиотик, стана много популярен и масово започна да се изкупува. Да, разбира се. Това в началото на пандемията от COVID-19 имаше някои съобщения, че той може да повлияе върху вируса и да намали честотата на заразяване, особено когато се прилага в комбинация с хидроксихлорокина, един препарат срещу различни паразитни инфекции и малария. Но през последните публикации от тук порядъка на няколко седмици опровергаха тотално тази тенденция. И всъщност стана ясно, че когато азитромицина се употребява в комбинация с хидроксихлорокин, това може да доведе не само, че не спасява хората от COVID, нито ги предпазва, а може да доведе до много сериозни последици за сърдечния ритъм и до смърт. Не е ли малко? Така че не препоръчваме никой да използва азитромицин за вирусни инфекции, особено за COVID. Какво ще кажете за появилите се напоследък така съобщения и съвети във Фейсбук? Вие знаете вече, човек не може да се предпази от рецепти и от много други неща за аспирина. Ами хората в своята паника и в този огромен обем информация, който се изсипа в медиите и в Фейсбук, вече не знаят на какво да вярват. Наистина се разпространяват всякакви възможни рецепти. Аспирина е едно чудесно чудесен медикамент, който едва ли може да предпази някой от ковидна инфекция, но така може да се използва като едно съпътстващо средство за намаляване на симптомите. Като специалист в тази област, вие какво мислите по една друга идея, която се появи напоследък? В хранителните вериги да се предлагат медикаменти, които се отпускат без рецепта. Това не е ли опасно? Това е абсолютно забранено, бих казал. Не знам кой... Аз лично не съм го чувал това нещо. Но това противоречи поне на няколко закона, така че не знам точно за какви медикаменти става добър. И аз не знам, просто имаше няколко публикации на тази тема и то в сериозни издания. Ами като идея, може би ме е било споменато, но наистина нямам информация. Точно. Може би, защото в по-малките населени места не навсякъде има аптеки, поне да, такива... Да, в този смисъл. Да. Но тогава пък обикновено в тези места, поне от други примери с други инфекции
и епидемии, тогава в тези малки населени места обикновено лекарите са отговорни за ходени по къщите буквално и раздаване на необходимите медикаменти. Така е, но все пак всеки медикамент крие някаква опасност, ако не се употребява правилно и не е предписан от специалист. Без да е предписан в комбинация с други медикаменти, но никога не трябва. Да. Все пак, нека да кажем на нашите зрители още веднъж, че антибиотиците се използват за лекуване на бактериални инфекции, а не за вируси. Абсолютно вярно. Ако смятате, че имате нужда от антибиотик в извънболничната помощ, забравете, по-добре си направете един тест за C-реактивен протеин, който ще ви покаже общото ниво на възпаление и дали имате необходимост от влизане в болница. Но и в извънболнични условия антибиотици за COVID в никакъв случай не трябва да се приемат. А има ли някаква статистика за така летален изход при хора, които са така прекалили с антибиотиците или са пък вземали не тези антибиотици, които им трябват? Ами, такива случаи има описани в литературата много, особено при хора, които бъбричната им функция не е достатъчно здрав, няма достатъчно здрави бъбрици. Когато се приемат дози извън необходимите, винаги има проблеми и се случва и в някои случаи до летален се стигне. Но специално при COVID-19 инфекцията, както казах, азитромицина в комбинация с хидроксихлорокин трябва само под лекарско наблюдение да се употребява и то в болница. Аз трябва да ви кажа, че погледнах новинарския поток. От Българския лекарски съюз, само да ви прочета заглавието, настояват за спешно разкриване на денонощни аптеки и продажба на лекарства без рецепти в магазините. Сега за такива лекарства, които са общо противовъзпалителни, да речем парацетамол, ибупрофен, няма проблеми. Това е окей. Но да не се злоупотреби. Някакви по-сериозни обаче Медикаменти не би следвало от това. Да не се злоупотреби с това. Аз съм сигурен, че 100% ще се злоупотреби, тъй като в момента хората наистина са поводели в паниката да се купуват всичко, което се предлага. Вие какво мислите по въпроса за коронавируса и за така ограничаването на някои от правата ни? Смятам, че мерките са абсолютно разумни на този етап, което е видно сравнително и от случаите, които се регистрират. Тези мерки продължават и работят много добре в други страни, така че напълно подкрепям разумното им използване. Маските също трябва да се използват. Стана още самото начало на пандемията в Китай, стана ясно, че строгите мерки доведаха до много бързо намаляване на случаите там, но там хората просто ги спазват. Така че, ако се наложат и по-крути мерки, напълно е възможно и това ще доведе до намаляване на случаите. Нека не забравяме, че и тази резистентност, за която говорим, има и социални измерения. Така е, абсолютно. И да се надяваме, мисля, че миналата година имаше седмица на антибиотичната резистентност. Тази година има ли я същата? Тази седмица също е световната седмица за разумна употреба на антибиотиците, а от 18-ти в други ден е европейския ден за разумна употреба на антибиотиците. Така че ще се организира една голяма пресконференция с участието на държавния главен инспектор Ангел Кунцев, представители на медии, лекари, професор Кантарджиев от нашия институт и други. А това е много важно. Тогава ще ви потърсим да ни разкажете какъв е резултата
от тази среща, но използвам вашето присъствие в ефира да помоля още веднъж зрителите наистина да внимават с антибиотиците и да не четат много неща, които се пишат, колко е полезен даден антибиотик. Не ги приемайте, уважаеми зрители, без съвети с лекари и специалисти. Доктор Иванов, много ви благодаря за днешното включване. Когато имате възможност, ще ви поканим и в студиото, за да отговорите и на наши зрители. Благодаря ви!